Много са малко нещата, за които можем да бъдем на едно мнение последно време. И ако трябва да бъдем честни, имайки предвид какви са иновациите, дето се случват особено в този сектор, е много трудно да останем и впечатлени. Или всъщност да бъдем впечатлени. Нещо, за което мога да съгласят обаче абсолютно всички деца в тази сфера, снимащи с Fuji, е следното. То обектив от 2015 година до сега не са го пипнали и то с една причина. Брутален е. Другото нещо, за което може да съгласим всички, е, че е супер странно, че трябва да приклекна за този кадър и си личи 100%, обаче Адела ми казва, че не си личи. Не си личи. И третото нещо е, че е супер тъпо в едната ръка го държа този обектив, в другото този телефон да записвам звук и е малко като такъв кадър от Тянков и отдолу само остава да си напишете какво имате като пожелания за леля ви, обаче трябва да продължим, нали, напред. Днес ще си говорим за този 16 мм динозавър, който няма да бъде подобрен. Много рядко се случва някоя компания да направи толкова як продукт, че всички дето го купуват да казват не го пипай. Просто не го пипай. И ситуацията с днешния обектив на Fuji 16 мм на 1.4 е точно тая. И имах някакви много ниски очаквания за това колко по-добре може да стане от 1855. И може ли да стане по-добре всъщност? Ревютата в интернет са нещо, на което съм се научил по принцип да не разчитам, понеже много хора са доволни от много неща, които аз не харесвам. И викам сега, добре, колко може да е добре? Май е малко прехвалена цялата работа. Не е прехвалена. Значи това е обектив, на който каквото му хвърлиш, това прави. Няма нещо, пред което да се е запънал за периода на експлоатация. Грубо го имам от месец и половина. Всички викат, прекалено е широко 16 мм за портрети. Прекалено е широко 16 мм за да снимаш автомобили с него. Получават се кривини, получава се едно второ, трето. Мога да кажа, че е толкова голям кеф с нещо модерно. Така го казвам, се едно снимам на филм. Толкова голям кеф с нещо, което съм си взимал скоро, не съм си доставил. Ако трябва да бъда честен. Много хора пишат в интернет, че си купуваш този обектив и не ти слиза повече от тялото. Истина е. В смисъл, откакто го взех, днес беше първият път, в който го разкачих и направо ми беше грях. Седа такъв, викам, ева ти тъпото. Трябва да си го махна са от камерата, а реално няма причина. Няма причина да се огледам в каквото и да било, за каквото и да било повече. Първо, защото изглежда и се усеща брутално с XT4. И второ, защото наистина става за всичко. Било то събития, портрети, имайки предвид, че е брутално остър, максимално светъл или ако не е максимално светъл, то в топ 2 на най-светлите обективи, които можеш да си купиш за Fuji. Та, имайки предвид колко е широк и колко е светъл, няма нещо, за което да те спъне. Насякъде може да играеш с него и определено, имайки предвид, че нещата, които снимам напоследък, са основно хоризонтални в пропорция 21:9. С 10 мм може би идваше прекалено широко. Особено за социалните мрежи ставаше прекалено наситено и вече трябва да зумваш 6 пъти, за да разбереш какво се случва. А с този е необходимо да ми зумнете само 2 пъти снимките, за да видите за какво става дума. Нали това в кръга на шегата? Да. Реално обектив е 2015 година. Имайки предвид, че до този момент от Fuji не са пуснали обектив, който да бъде апгрейд на въпросното стъкло, това казва само по себе си достатъчно. Брутално остър. От 1.4 няма да казвам докъде, понеже ако трябва да съм честен, не мисля, че съм го затварял повече от 2.8. Така че основно съм го снимал на 1.4, ще нафърлям някакви снимки, които съм направил с него. Брутален за портрети, коли, пейзажи, архитектура. Та, ако се чуете дали нещо подобно би ви свършило работа, ти бижу с губене, като ръчно фокусен обектив на TT Artisan. С разликата, че той е остър и мога да разчиташ на него. Нали, повече отколкото на себе си. Та, в коментарите може да пишете какво смятате вие, дали снимате с Prime или Zoom обектив. Какво предпочитате, на какво разчитате повече. Имайки преди, че е 16 мм, очакваш, че по някакъв начин това ще ти докара неудобство от гледна точка на това, че няма да можеш да се позиционираш благоприятно в различни ситуации. Единственото нещо като недостатък, въпреки че казах, че няма кривини, в действителност не криви почти, нали, ако мога така да се израза, самия образ не е изкривен навътре или навънка, поне според това, дето аз виждам. Драмата е с изправянето на хоризонта. Ако имаш желание да снимаш някаква сграда и да я запазиш по някакъв начин хоризонтала,
е малко тегаво. И другата драма, която имам с него, ако трябва да говорим за минуси, е, че въпреки бруталната сглобка, която има, се събират едни малки лайна. Е така в фугите на ринга за фокуса, което е много гадно, защото мене лично ме дразни. Но трябва постоянно едно нещо, като разполагам с него, да ми е някакво такова чисто и готино и готово за употреба. И този тип Fuji обективи събират и най-малките прашинки в тия малки фугички. Още не съм намерил начин, по който да го чиста без да му падне боята, защото естествено ако си прекалено агресивен ще го изтъркаш и това ще бъде още по-гадно. Това са единствените два недостатъка. Размера му е брутален. Някой ще каже, че е прекалено голям и не е достатъчно компактен. Мене лично ме кефи много. Много ме кефи как се усеща. Усеща се като нещо сериозно. И в същия момент не плаши хората по улицата. Буквално може да станеш срещу някой да го снимаш и той е такъв. Не, сапонерка. Какво не сме казали? Да. То фокусен ринг. Много странно. За първи път ми се случва да ползвам обектив, който да е сглобен по този начин. Брутален е. Супер много ми харесва. Това буквално ми беше първия път, в който го връщам в ръчно фокусен режим и в автофокусен да мина от едното към другото. Повече никога няма да се случи, просто защото не е необходимо. Има хора, които се кефат, предполагам, на това да снимат ръчно с такъв тип обективи и да се потопат още в процеса. Аз не намирам причина да си купиш толкова скъп автофокусен обектив и да тръгна да решавам, да тръгна с него по някакъв начин да снимам ръчно, при положение, че автофокусът му е брутален и не е изтървал нито един път. Това е първи и последния път, в който го разкачам от Fuji-то решавам. Силни думи. Силни думи, най-вероятно си върна думите, ама на този етап по-яко нещо от това не съм се докосвал до по-злобен обектив. Дори 85-ицата не ме кефи толкова. Толкова ме кефи. Да. Това е. Гаси цирк.